ясен ден се случи някъде през юни. Пред офиса си пуших и край мен свистяха гуми. Чух хасъци зад ъгъла и ти изкочи бясна. Светът се сгромоляса, улицата стана тясна. Улицата стана тясна, а аз стоях пред теб. Стъпила на нещо, дето кучетата сутрин по време на разходка наредовно го изпускат. От мене смях звънлив се чу и даже се прекръстих. Веднага съжалих, но вече беше много късно. Получих си шамара, майче бяха два. Животът се обърна, сякаш в детството ме върна. Как веднъж в махалата, с филия в ръката, тичах бясно по тревата, ала паднах на земята. Уж, че имах се запече, мармалада се разтече, мармалада се разтече и сополът ми потече. И имах помисли най-чисти. Предложих и в офиса крака и да почистя. И знаете как става, всички гледали сте филми. След няколко минути аз изпитвах чувства силни. Обувките смених с бутуши, тя в мен се сгуши. Сега разхождам куче, а момичето до мене с турбичка в ръката чака нещото да вземе. Едно бездомно куче, сякаш с някаква магия, накараме към нея любовта си да открия. Едно бездомно куче на обич ме научи.